Какво си мисли за вас човекът, когото обичате? Да видим какво ще ни покажат картите Таро. Какво си мисли за вас човекът, който обичате? Най-напред си мисля, че вие сте една разумна жена, много работлива, с много качества. Постигате всичко с доста усилия, упоритост и целенасоченост. Т.е. човека за вас смята, че вие сте едно слънчице, една позитивна личност, която носи винаги много настроение във всеки един миг от живота му.